В това видео участват манекени за образователни цели. Целта ни не е да заменим хората с роботи. При резидбата на лозите не бива да се бърза. Тя носи рискове, а изисква предварителна подготовка. Какво трябва да направим преди резидба? Първо се обличаме добре, през зимата слагаме топли дрехи, ръкавици и шапка. Също се носят и подходящи дрехи за дъжд. Важно е да носим здрави, високи обувки. А ако вали, може направо бутуши. При пролетна резидба ни е нужна слънцезащита. Трябва да носите предпазни очила, докато подрязвате. Както и предпазна ръкавица на ръката, която не държи ножицата. Всички трябва да са наясно с указанията, преди да започнат резидбата. Работодателят отговаря за нужната екипировка и организацията на работния процес. График, разписания, време за почивка, достъп до тоалетна, средства за миене на ръцете, както и приветлива атмосфера, подкрепяща работата в екип. Не забравяйте регулирането и поддръжката на остриетата на ножиците преди работа. Започнете работния ден с загрявка, както винаги преди физическа активност. Раздвижете кръста, врата, ръцете, раменете и китките. И разбира се, краката. Накратко, за да се подготвите за резидба, трябва да носите подходящи дрехи и екипировка, да сте наясно с указанията и да загреете тялото си. Тази подготовка ще намали броя порязвания от ножиците за подрязване, трески в очите, падания и болки в ставите.